Еден. Трябва да говорим. И аз чух така. Какво си чул? Някакви безсмислици. Снощи ти ми каза истината. Да продължим така. Трепах се през цялата нощ и не хванах нито една риба. Дойдоха Андрей и момчетата. Благодаря ти, че ги прати. Но и така не уловихме нищичко. Беше ужасно. Сутринта се отказахме и се върнахме на брега, а там имаше един учител. Андрей го познаваше, но от по-рано. Той каза да хвърля мрежата още веднъж. Беше глупаво, но я хвърлих заради начина, по който ме погледна. И тогава уловихме купища риба. Лодките натежаха от риба толкова много, че с целия този улов заведе и отиде да плати целия ни дълг. Аз... Моля? Знам. Защо не се радваш? Трудно ще обясня. По-трудно от другото? Нали помниш срещата на Илия и Елисей? Да. Та Елисей орял с 12 вола, а Илия дошъл и сложил на металото си върху него. И го направил свой ученик. Тогава Елисей заклал воловете, изгорил рялото и тръгнал с Илия. Да! Този учител. Андрей ми каза, но тогава не му вярвах. Той е Месията. Звучи невъзможно, знам, но с очите си видях как ей така извика рибата от нищото. И неговите думи. Йоан е казал, че това е агнецът, който поема греха на света. Това е той. Той ме призова да го последвам. С Андрей, Яков и Йоан да ходим с него, да се учим от него. Каза ми, че вече няма да съм рибара, ще ловя хора. Не знам какво значи това, но знам какво видях. Цял живот чакаме него. Затова ще оставя морето и ще тръгна с него. Знам, че е глупаво и ще се ядосаш, но ако го видиш... Не съм ядосана. Как ще съм ядосана? Ела тук. Ела тук. Ела тук. Ето, за този човек се омъжих. Вярваш ли ми? Това не може да се измисли. Как да не те избере? Не знам защо мен. Казах му, че съм грешен човек. Всички сме грешни. Не разбирам какво става. Не знам как ще си изкарвам хляба. Не ме е грижа. А защо плачеш? Защото най-сетне някой друг вижда от теб това, което виждам аз. Нещо повече от рибар. Аз ще се налага да пътувам. Не искам да се чувстваш самотна. Върви с него. Няма да съм самотна. Аз съм спасена. Еден няма да ни е лесно. Че на нас кога ни е било лесно? Та ние сме юдеи. А сега ще ми помогнеш ли? Цял ден мога да те гледам така.